Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Имам един изключителен гост днес. Преди да го видите, ще ви кажа кой е Антон Озунов, който е арт-директор на телевизия Code Fashion и дизайнер. Здравей, Дони! Радвам се, че съм в твоята компания. Благодаря ти, че прие. Освен това, той за мен специално е пример за човекът с стил, тук, който се разхожда в офисите. Много ти благодаря. Който е с поддържана кожа, винаги е с добре направена коса, така че го предизвиках, за да го поразпитам. Супер! Какво е предизвикателството? Ще те поразпитам първо за красотата. Как се грижиш ти? Обичаш ли да си правиш маски за коса? Полагаш ли някаква по-специална грижа за кожата си, например, да ни кажеш? Ами полагам, защото смятам, че е нужно всеки един човек да се грижи за не само за кожата и косата си, но и отвътре да се грижи за себе си. И когато дойде момента, че решиш, че твоят свят не ти харесва и искаш да си с руса коса, тогава грижите са малко по-големи, защото тя доста изтощава косата и, както моята фризьорка казва, тя си отива. Нали? Си отива. Умира в момента, в който бъде обезцветена и трябва да я накараме да изглежда жива, здрава и да бъде все още на нашата глава. И да, поддържам косата. Поддържаш си. Правиш си маски. На какви маски разчиташ? На готови? Да си купиш готова в тубичката или да си направиш домашна? Честно казано, обичам да бъде готова, защото е по-лесно. Но пък при домашните ефектът е по-добър. Може би защото самата концентрация на продуктите вътре в самата маска е по-голяма. Има много предимства. Ето сега ти ме така караш да отворим темата. Само отиваш на темата за косата. Чудесно, защото той, мили мой, той не знае за какво ще си говорим, но аз съм приготвила една маска за коса, която сега ще го накарам. Той ще прави. Днес маската ще я направи той. Аз само ще показвам. Добре. Темата за косата. Това, което исках да кажа, е, че всъщност ние, когато правим домашни маски, предимството пред тези, които купуваме, първо, че тук имаме само единствено продукти натурални, които ние вземаме от шкаф, от хладилника и знаем точно какво слагаме. Второ, ние можем да променяме пропорциите и да добавяме елементи към нашите маски, които да бъдат точно подходящи за нашата кожа или пък за нашата коса. Какво имам предвид? Ето сега тук, например, сега ще смесим три масла. Ако някой от тези масла не ви понася, не го харесвате или пък просто нямате в момента, вие може да сложите нещо друго и да експериментирате. Това в готовите маски, там ти е сложено една точна пропорция и ти слагаш това, което ти предлага производителя. Докато когато ние си ги правим вкъщи, си ги приготвяме, можем да сложим винаги още нещо или пък знаем, че кожата ни харесва нещо или пък някакъв аромат да добавим. Нали? Можем да развинтим фантазията си. За тази маска, която ти сам започна, но тя е много подходяща за теб, както и за всички дами с руси коси, защото русото е винаги, почти винаги изтощено. Рядко може да се срещне руса, хубава, сочна коса. Мека и бляска. Много е трудно. Затова точно трябва да наблегнат русите дами на маските, но разбира се, маската е подходяща за всички цветове. Тя е силно дълбоко възстановяваща, защото наистина възстановява и силно увредени коси. Как се прави? Ти сега ще видиш, може да отвориш да покажем тук какво сме смесили. Тук сме смесили 2 супени лъжици рициново масло с 2 супени лъжици кокосово масло, които на водна баня трябва да ги сложите, за да се смесят двете, защото знаете, кокосовото е твърдо. Ние сме го направили. След това тази течност, сега ние ще изсипем в този съд, защото трябва да добавим и 2 супени лъжици гел от алоа вера. Купувате си го от аптеката, знаете, и да изчакаме малко да постегне, защото това в момента е течно, доста значи, течно. Трябва да почакаме. Трябва да, ако вкъщи го приготвяте, слагате го в хладилника за малко и то ще стане бяло. Ще добие почти консистенцията, която има кокосовото масло, преди да го разтопим. Нещо такова трябва да се получи. Тогава добавяме алоа вера.
можеш да го сложиш. И нещо друго да кажеш, какви други... За мода няма да те питам, защото там няма да ни стигне времето. Много можем да си говорим. Ако започнеш да говориш. Аз започнах първо с косата, ред е да започна и с лицето. Много е важно да поддържаме кожата си. И аз даже съм ти споделяла и преди време, преди доста време, когато започна своята хубава рубрика тук, че съм фен на това, което ти правиш и това, което ти показваш в твоите социални мрежи. Моля те с ръка на сърцето, поне една маска направила ли си? Ами, направих си една маска, която беше с жълтъци, помня, която беше за опъване на лицето. Не я направих. Да, защото пчелен прашец винаги има вкъщи. Браво. И реших да я пробвам. За съжаление, времето не ми стига за другите, но така имам, нали, набелязал съм си няколко рецепти, защото те помагат. Да. Реално влизат по-лесно в самата кожа, възприемат се по-добре от, от външния слой на кожата, проникват в дълбочина и ефектът е мигновен. Не, че продуктите, които се продават в мрежите, не са хубави, вече зависи от класа, който ползваме. Но лично за мен е по-добре. Хайде да направим един паралел с храната, която можем да консумираме в едно заведение, като отидеме. Тя може да бъде вау, много зависи и от заведението, нали? То същото и с косметиката. И тази, която се приготвим вкъщи. Вкъщи винаги ще се приготвим нещо, което е точно по вкуса ни, нали така? Същото е, да, с маските. Е. Да. Така че кожата се храни. Точно така. А нали знаеш, че извинението, нямам време да си направя маските, които съм си набелязал, си само в твоята глава и ти си се извиняваш, защото всички имаме време да се погрижим. Така е. Още малко за себе си. Всеки трябва да го намира. Да. Сега на лоевето. Аз да кажа, ще ти дам да слагаш, ти ще правиш днес маската, но само да повторя, че това нещо трябва да е бяло, трябва да се... да се позгъсти, да го изчакате. Ние няма да го изчакаме и дори да не се получи точно това, което трябва, вие ще, когато вашето стане бяло като кокосовото масло, ще се получи една хубава пяна. Сложи сега две лъжички от това. И тук е много важно да кажа. В момента нашият миксер, имаме си то страхотен миксер, са ни обзавели Ариете, обаче той е много голям и още малко може да сложиш и няма да може да ни послужи за тази масчица. Затова ще се опитаме, мили момичета, ние опитваме с пасатора, но вие си го направете с миксер, защото трябва ето това нещо да бъде разбито с миксера. И дай да видим какво ще се получи, пък може да вземе и да стане нашето. Може. Ако включа... Ако включа пасатора, може и да стане. Това е като нямам време. Да. Ще се получи смело. Мисля, че се получава доста добре. Давай. Ще стане идеално даже. А пък лично аз, когато си слагам маска за кота или ампули, обичам самата консистенция на продукта да не е много гъста, по-кремообразна. Защото в моя случай косата ми е доста тя къса. Тя е много и гъстичка, е, така че... И предпочитам да се сложа маската до самия корен, за да подхрана, нали, от корена до върха. И в ситуацията мен тази консистенция, да ти кажа, даже ме устройва. Устройвате. Сега да кажа, ако го бъркате с миксер и разбира се, ако са стегнали масълцата преди това, тук ето малко така, ще изцапаме сега, но ще си измием. Съответно, тя ще стане доста по-гъста и ще бъде пухкава, като пяна трябва да стане. За да може да я нанасете, но това нещо, ако го нанесем сега, ще има абсолютно същото действие, каквото и онази консистенция пухкава, която аз предполагам, че ще постигнете вкъщи, когато я правите. Какво е ценното за тази маска? Ценното е, че тук имаме комбинация от три масла, които, пак казвам, в случай, че нямате, да речем, рециново масло, аптеката е затворена или се сещате късно вечер, когато нямате денонощна аптека наблизо, не е нужно да се притеснявате, сложете само двете масла или добавете някакво друго любимо зихтин, ваше масло. Точно така, може и зихтин.
да не забравяме, че по нашите географски ширини тук расте слънчогледа и слънчогледовото олио, което напоследък, както в храната, така и в разкрасителните процедури, много подценявано. Според мен това е абсолютно незаслужено, защото това е много хубаво масло и то е расте при нас и е полезно за нас. Така че, ако добавите и слънчогледово масло, също няма да сбъркате. Все пак да не забравяме, че слънчогледовото масло е богато на омега-3, което е нещо много важно и малко хора, нали, го свързват с нещо полезно, а повечето го свързват с нещо негативно в здравето си, но пък той е полезен продукт, който в момента на пазара има доста разработки и го има и в най-пречистената му форма, така че е въпрос на търсене. Въпрос точно така. Нека всеки да намери своята формула, нека всеки да си сменя масълцата, може да се добави аромат. И най-важното е постоянството, защото когато си забъркате една по-голяма доза и си я сложите в едно бурканче, можете преди всяко измиване на косата да си правите, особено ти както, нали, нямаш много коса, нали, не някой дами, както с коси до кръста, можеш за няколко нанасения да имаш и да се радваш на подхранена, на добра. Много важно да кажем, пропуснах с тази маска, не стойте прекалено дълго, защото те много бързо проникват маслата и бързо свършват работата. Има маски, за които казвам и 2-3 часа да стоите, не е грешно. Тази маска можете съвсем и за 30-40 минути да я подържите, напълно достатъчно. Измивате както обикновено и косата става лъскава, най-вече добре подхранена. Една хубава маска, която задължително ще изпробвам. Вече рецептата я знам. И ще ти я споделя, ще ти споделя ефекта от нея. Обикновено, след постоянно ползване. Обикновено, като предизвикам някой, казвам, обещаваш ли, защото аз ще ти се обадя да попитам. Ти обещаваш, нали така? Да. Като в едно друго предаване. Обещано. Много ти благодаря, Тони, че се съгласи да дойдеш, да покажем нещо различно, да те предизвикам, да приемеш предизвикателството. Бъди ми здрав, бъди ми все така много стилен, красив и разкрасявай дамите. И вие успех. Благодаря ти. Вие също бъдете здрави, бъдете успешни, имайте прекрасен ден и останете с Healthy Weekend. Приготвяме възстановяваща маска за коса. Необходимите продукти са 2 супени лъжици кокосово масло, 2 супени лъжици рициново масло, 2 супени лъжици гел от алоевера.